Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси, като започвам тази сесия с въпрос на Светозар Цанев, който пита кой според мен от двамата пилоти на Мерцедес, Нико или Люис, печели повече от това, че има достъп до настройките на съотборника си. Адски интересен въпрос, много дълго може да се говори предвид предстоящия финал в формулата, много важен въпрос. Много е трудно да се отговори също така на този въпрос, защото в конкретни ситуации печели Нико, в други ситуации печели Люис. Като цяло, след така лятната пауза, автомобилът стана по-удобен за Люис. Той успява да го настрои по-добре в хода на тренировките за участието си в състезанията. Мисля, че това го видяхме в надпреварите в Япония и в Съединените щати. Факта, че Нико обаче има цялата информация за това, което прави Люис, му позволи сега, например, в Бразилия да настрои своята кола достатъчно добре и за по-дългите серии от обиколки в неделната надпревара, като този път може би малко пренебрегна дори на своето усещане и абсолютния максимум в поведението на колата в една обиколка. Т.е. трябваше да жертва малко от това, което още повече можеше да постигне. Много интересен е този двубой между двамата. Стилът им е различен, но познавайки до най-малките детайли начина, по който е настроена колата на другия, мисля, че това прави борбата между тях още по-интересна. Наистина е трудно да се отговори. В отделни състезания, в отделни тренировки Нико тази година се справяше по-добре, в други състезания Хамилтън правеше това по великолепен начин. Просто в конкретната ситуация, в конкретното състезание, а фактът, че те двамата имат пълен достъп до данните на другия, е много полезен за голямата битка в шампионата. Онова, което също е много любопитно, е, че вероятно действително ограничаването на радиоинформацията между пилот и екип в по-голяма степен със сигурност спъна Нико, защото той е много прецизен в управлението на всички технически параметри в колата, не е толкова интуитивен в усещането на автомобила и вероятно в някаква част, някаква серия от състезания от Сингапур, не само особено това ужасяващо за него състезание, му попречиха на Хамилтън. В това отношение нещата му се получиха много, много по-добре. Но темата е безкрайно интересна и смятам, че ще продължи да се развива в следващите месеци, дори вече като почнат анализите на тази годишното първенство. Благодаря за въпроса. Следващия въпрос е на Тодор Тодоров, който също повдига една любопитна тема. Какво наложи да бъдат дефинирани като брой цилиндри двигателите в настоящия формат на Формула 1? Окей, всички други параметри са ясни, нали, обема на двигателите, консумацията на гориво, всичко тези неща са окей, но защо трябваше да бъдат точно определени цилиндрите и конфигурацията на двигателите? Безкрайно интересна тема също, защото просто в първоначалния вариант на правилата бе решено да се търси някакъв тип двигатели, които се използват масово в автомобилостроенето, като не знам дали помните, първоначалният вариант беше двигателите да са 4 цилиндрови, за да бъдат максимално близки до масовите мотори в автомобилите. След това обаче Ферари успяха да наложат да бъде променена конфигурацията на моторите. Какво води и какво в крайна сметка се случва след всички тези ограничения? Дали това е полезно за спорта? Според мен е определено едва ли в толкова голяма степен именно тези ограничения. Броя на цилиндрите, центъра на тежеста е дефиниран в правилата, теглото на цялата задвижваща система, минималното и тегло също. Просто
огромна част от дименсиите са ясни. Трябва в тези правила, в тези параметри всеки да се помести и там да търси някакъв успех. Пак казвам, значи според мен това, дали това подобрява шоуто, според мен е не. Значи със сигурност, ако имаше свобода и по отношение на броя на цилиндрите, по отношение на самата структура на двигателя. Да, вероятно забраната за някои скъпи материали, за да не се оскъпят и без това безкрайно скъпите задвижващи системи, би била полезна една подобна забрана, но наистина темата е толкова сложна и свързана пак с политиката и с въвеждането изобщо на целите нови правила от пакети, които уж трябваше да направят спорта от една страна по-технологичен, по-интересен, от друга страна обаче не тя ще го правят толкова по-скъп, защото, както каза Жерар Лопес през последната седмица, говорим вече за 35-40 милиона цена на една задвижваща система за един отбор за година, при положение, че миналата година можеше да се вземе достатъчно добър двигател за целия сезон за един отбор за около 10 милиона. Тъй, че така шумно прокламираните промени в името на ограничаването на разходите и всичко останало, знаете, цялата тази безкрайна тема за парите и за това какво се случва в формулата, пак е свързана и с техниката и онова, което наблюдаваме в момента, е действително в някаква степен просто абсолютно не в онази посока, в която всичко беше мислено. В момента бюджет е 300-400 милиона за големите отбори, развитие, което едва ли щеше да пострада много, ако правилата бяха освободени по отношение на броя на цилиндрите. Благодаря на Тодор Тодоров също за въпроса и до скоро с други ваши въпроси.